Здравейте, аз съм Produx, до мен е брат ми, с който ще играем София Wars. Една доста интересна игричка, която е за София, ама аз съм в София, ама много ми пука къде са. Неща. Го прави. Фотосесия. Дай да малко да направим фотосесийка. Тонус. Фотосесията е готова. Кой искаш пък? Не трябва много тонус. Още тонус. То съм го направил. То съм някакъв... ще спечеля палка! Какво трябва? Какво трябва да го направя? Давай. Готово. Палка трябва да спечеля. Ама то трябва още. Тъй. Пето ниво. Предишния клип, който снимах, след него играх още. И... да, играх още. Дъвка, яко ми е 150, така че нека да изябам още една дъвка. Да стане 125 и силата ми да нарасне. Така, улички. Този пак кой иска още, бе? Окей. Ще го направя. Още тонус. Аз мисля, че беше последния тонус. Но не знам. И аз почти направих мисията. Направихме. Готово. Тук ли бе? Харвай, какво искаш? Да разбирам. Тук не може да изживе. Кой искаш? Добре, нека да смачкаме по-силен. Добре, Алекси, брат ми. Стоя да събием ли? Добре, нека да гледаме как ще го прибием. Нищо, че 6 лева. Аз съм 5. Увитам да съм малко. Пах ти таката. Бит го е. То са 6 лева, пък няма папагал. Ще няма папагала. Пропуснал. Ваня, той ти тот. Виждам, кой съм аз. Ето, той съм аз. С тая коса. С косата дете. Без косата е моя супер. Да, то съм аз, да. Produx сте пищал, защото името и в YouTube. Не. Аре! Бийте го, бе! Майко. Последна атака. Давай! Папагал ще го довърши. Браво, папагал.
6300 монети имам. През как ги виждал. Какво трябва да правите? Герой. Я? Коми пишеш тук. На метрото. Трябва да те убие. Трябва да чакаме една минутка. А тогава нека да тренираме германи. Домбели получи бонуси. Добре, почваме с... Бах ти колко са кофичи. Тук ми пише най-яките. Аз съм най-якия. Шопа. Шопа. Трябва да ти на шопа. Той тот шоп. Мал. Да, е тук. Така, дрехи. Вау. Трябва да го взема. Надо шопа. Шапки. Трябва да се взема и шапка. Яка шапка. Обувки. Бах ти яките обувки. Ами друго няма да си купи. То пък, да, чанти ми е яко, ама нека да сега се сложим пред обивки. Къде са, бе? Къде са? Те. Улички, площад, мал. Той. Мал. Колко работи? Моите къде са? Моите ги няма. Изчезнаха като дим. Ето ги, бе. Вай! Слагам шапката ми. Обувките ми. Слагам и това. Който оръжие ли? Не мет. Да, оръжие е по-силно. Загрявам на 1378 до 353. Браво на мене. Да, вземам лечение. И да отидем да смачкаме плахотрон. Айде. Давай. Трябва да се преборите с плахотрон в дуел. Ако видите врагът, ще получите... Нападни звяра. Айде види сега как ще го убием. Плахотрон Дейо. Умри! Първо посох. Помагаме. Яс! Фраз! Но малко е, пич. Петля, той е втори. Няма как да не го бия. Ама само пропускам. Стана в духото му. Тъй докато хъто му е тука. Тука няма да стигне. Ще го бия. Ще го бия. Победата ми е в кърпа вързане. Фраз. Да, това е. Бихме го вече. Кога ли ще получим? Мерси. Аре бе, този няма ли да